Казват, че някъде тук, между скалите, се крие злато, но никой не знае точно къде. Днес започваме мисията да открием златоносна река и първите следи вече са на лице. Ого! Аз не знаех и при мен дойде един възрастен дядо, който беше участвал в 2 войни. Но преди да стигнем до съкровището, ни чака нощ под открито небе. Това е началото на нещо голямо. Добре дошли в Златната треска. Също така, според YouTube статистиката, само малък процент от хората, които гледат видеоклиповете ми, действително са абонирани. Така че, ако в крайна сметка ви хареса видеото, моля абонирайте се. Безплатно е и винаги можете да си промените мнението по-късно. YouTube понякога бъгва и ви отписва. Така че ако мислите, че сте се абонирали вече, моля не забравяйте да проверите дали все още сте. Приятно гледане! Горе, вече най-вече дет търся тая карта. Това е реката, която търся. Това е реката, която била най-богата на злато. Трябва да проверим но и деренце. Дали е деренцето, което търсим от толкова много време. Да изкараме работа тук да видим какво сме взимали, какво не сме. Запалим огън сега. Тук мога да направим един огън и да подравним някъде за палатката да опънем. Кога ще огъне? Ти не си ли гладен? Ох, че ми свети в очите. Ще го се вкъсам. Ще го почерним. Това е 60 е притока. Що много коса виждат? Да. Вие какво става тук? Тук се събират. Два бързи идва тук. Два бързи и виж къде се изхвърля там на носа. Там усилище трябва да отидем и да вземем проби, които да видим какво е количество. Обаче трябва да се стигне до плочата, да се подкопай до плочата и там да се взима. И там ще вземем по-старите злато. Тук горе, ако намерим златото, ще е нещо прясно от сегашните наводнения, нещо, което се е качило там. Ние знаем, че злато е най-тежко. В течение на време и то злато ще слезе надолу. Ама се взимат проби, аз зато съм взимал много кофи. Трябва да ги надпишем и всяко една проба се надписва откъде и проверяваме. Взимаме 10 кофи проби, сядаме си, промиваме, палим барбекюто, огъня и ще починим вечера на лагерния, ще опънем палатката и ще започнем да проверяваме кофа по кофа тези проби, които ще вземем. Направо нищо по-голям сервер. Там има много леко в тази кристали. Много хубав водопад. Зелен канал. Просто някаква могилка. Има нещо. Малки са парченца, има парченца малки. Аз ги виждам него.
Да, точно 10 бетон, така че стара храна. Бива ли заради една муха да фърлиш кисията с злато на земята? Майсторе, айде бе! Ма няма. Точно тук ставам една муха ухото ми да и така. Взема са базика. Така. Дай да видим какво си взимал. по-чистото място. Давай да видим. Аз тази палатка нито съм я разпал, нито нищо. Ти си я избра. Аз съм избрал някаквата палатка. Сега ще видим какво си избрал. Ого! Тя и коридор ли има? Чай, че Ого! и опътването го няма, трябва без опътване да се оправим. Опътване нямаме ли? Нямаме. Палатката я опънахме очудващо зле, но като за първи път. Като за първи път, да. Тези дюшек не са ли дали? Така, давай да пробваме първо водопада, понеже при големи води изхвърля голяма маса утайка и изхвърля тук на брега. Може да има някои златинки. И видяхме тук на тази река много интересни неща. Зми лопатка. Вземи едната кофа, вземи е там материал. Изкопай обаче първо до плочата. Тук ще изкопаеш до плочата утайка. Повърхностно или по-дълбоко? Дълбоко, дълбоко. Златото е на дъното на самата плоча от шлович. Ако има някой златинка на високото, то е... Ако виждаш,
Да е хубаво. Канал. Там водичката е идеално за драга. От дъното. Трябва да усетиш най-долният камък, плочата. Само камъни усещам. Трябва плочата, там е злато. Ако имаш е там. Обаче виждам има и много керамика. Махни едрите камъни със ситото. Я да видям младия нушил или нещо. Топ оператора. Сега почваме кръгчета. Може да се отмие отпред злото, където съм го събрал. И няма магнетит. Какво ще правиш? Ще се лъча. Къде е готова златинка да се прибира. Направо влези вътре, видя ли? Да, да. Ето ги, приятеля. Ето ги златинките. Ето ги тук. 1, 2, 3, 4, 5. Тези видеа ни отнемат дни снимки и нощи монтаж. Ако ти харесва, натисни харесай, коментирай и сподели с приятел. Също така, абонирай се с камбанка, защото това е само началото. Сега трябва да намерим посухи дърва, защото скоро е валяло и не може да запалим хубаво огъня. Трябва да намерим нещо сухичко. Бил. Че се убил тук. Околото е перфектно. Мъчи се огъня. Искаш ли да опечем хляб? Не исках, да. Как би опекал хляба? На огъня, докато фане една хубава черна коричка и си го изям. Така ли е на времето и аз бях така. И аз не знаех. И при мен дойде един възрастен дядо, който беше участвал в две войни. Първата и Втората световна война, че ми показа как да пека хляб, как да пека сланина и как да се пие вино след това. И тогава бях в казармата, едни постове близо до Копитово, служих в едно ракетно поделение. Взимах филиите, стържех, дето се изгорели от жарта и ядяха човека, като видя се смях, вика, това сега момче каза, ще покажа. И аз вика съм бил войник и мен съм учил, вика така. Фана филията, почисти и сега ще покажа точно как са пекли хляб те тогава през войните и как този човек ме научи. Много хора си мислят, че могат елементарни работи да правят, обаче на практика не могат да го правят. Това е една от нещата. Човека ми разказа много истории за войната и само направо вика за Втората световна война.
ли беше, за първата ли, май за Първата световна война, както и да няма значение, за една от войните, каза, извикаха наказа, околийския и вика, отива така на война и на събрание, каза, пред като община на времето там на селото, околийското, докарали един камион с дрехи, войнишки и каза, разтоварили, фърлили дрехите от камиона на земята и казали, обличайте кой каквото стане. Каза, ние като взимахме, каза да се обличаме, дрехите, каза, целите в кръв, а те вика от фронта, каза, дето кой колко се застреляли с дупките от куршуми, а дрехите даже вика не бяха изправени с кръвта, каза, ги облякахме, качиха на същия камион и на закараха на фронта. Значи големи ужасени, просто нищо не сме видяли. Заради това има една такава приказка, всяко едно поколение не отидели на война и не става нищо. Защото там стават истинските мъже и се вижда кой какво представлява. Сега ще отидем до огъня и ще видиш как се пече хляб, без да стържиш. Ето хлебец. Взимаш печката и поставяш хляба и влизаш до огъня. Ако не му даваш, може да падне вътре. По този начин хляба се опича хигиенично и няма никакви проблеми. Искаш ли това? Искам. Така спорно мята хляба вътре в жълта, почерняваш. И го наблюдаваш. По същия начин се пече сланинка. Хвана вече коричка. Само да не ти избяга. Ще ти избяга, ще ти избяга. Зато и не се бях сещал. Така се пече хляб. Като е бял хляба се вижда хубаво как почервенява. Ето. Дреките. Така. Аман. Това по едния часа. О, тут се сдържал така. Да, бе. Естествено се сдържал така. Ама още ако искаш. Да. Ето още двички. Омлет направо да е. С 100 проската в гората. Трябва да знаете, че не се прави на готвач, аз не съм готвач, защото спасяваме положение, който може. Който може по-добре да заповяда да ни готви. Не е проблем, няма да изгоним никой. Готово. Да хапне. Най-добрата част от деня.
По-късно да лягаме да спим. Сега ще оправим тук да лягане и ще го видим къде ще сбутаме тази вечер, да не удари някой буря.